В официалните сводки този бой беше описан с сухата фраза «грамотно използване на гънките на терена». Но истината, останала в личния, задраскан бележник на командира, изглеждаше съвсем иначе. В онази сутрин съветският екипаж трябваше да загине с 100% вероятност. Срещу тях елитът на Панцервафе и гъста мъгла, в която немската оптика работеше по-добре от нашите очи. Но вместо героична смърт, старши лейтенант Данилов избра инженерна хитрост, за която в щаба искаха да го изправят пред трибунал, а не да го награждават. Каква беше тази странна конструкция от ръждясали буклуци, която екипажът завари към купола час преди атаката? Защо немските асове, след като изстреляха целия си боекомплект, нито веднъж не улучиха целта, която стоеше точно под носа им? И как училищната физика победи най-добрата броня на Райха, там където оръдията бяха безсилни? Изгледайте до край, за да разберете как една ръждясала тръба спаси 4 живота. И защо предпочетоха да забравят за този метод на водене на бой веднага след победата. Трясъкът на разкъсваната броня се чува по-рано, отколкото достига звукът от изстрела. В дефилето акустиката работи срещу живите. Ехото се блъска между скалите, множи грохота, обърква сетивата, превръщайки единичния изстрел в канонада. Челният танк на колоната, Т-34 с 76 мм оръдие, дори не успя да завърти купола си. 88 мм снаряд влезе в сглобката на челните листове, сякаш нажежен лост в масло. Детонацията на боекомплекта е въпрос на 1/10 от секундата. Куполът, откъснат от чудовищното налягане на газовете, се премята и отлита в канавката. Август 1944 година. Пред планините на Карпатите. Тук войната губи мащаба на фронтовите операции и се превръща в дуел на дистанция за кинжален удар. Дефилето е притиснато от гъста, лепкава мъгла. Това не е сутрешна мараня, а тежко мляко, в което потъват звуци и силуети. Видимост 0,0. Но смъртта идва оттам с точността на железопътно разписание. Вардейски старши лейтенант Данилов гледа горящия корпус през триплекса на своя ИС-2. Стъклото се е запотило отвътре. В бойното отделение се носи тежка миризма на нафта, гранясало масло и немити тела. Вентилаторът бръмчи, но не насмогва. Данилов изтрива триплекса с ръкава на омасления си комбинезон. Той не изпитва страх. Страхът е изгорял още на Курската дъга. Останала е само студената, суха злост на инженер, който вижда как механизмът се чупи, но все още не може да открие причината за повредата. Данилов не е кадрови военен в обичайния смисъл. Преди войната той е изчислявал натоварванията на носещите греди в конструкторското бюро на Уралмаш. Сега изчислява ъглите на среща на снарядите с бронята. И неговите изчисления показват неутешителен резултат. Немците държат единствения път през прохода. Те не се виждат. Як пантера, ниска хищна самоходка с дълга цев, идеално се вписва в геометрията на засадата. Тя няма нужда да маневрира. Трябва просто да чака. Немските мерачи, въоръжени с оптика на фирмата Цайс, виждат през пролуките в мъглата по-добре, отколкото съветските командири през своите прибори за наблюдение. Те бият по звук, по сенки, по интуиция. Полковникът вика Данилов по рацията. Гласът на командира на полка си пробива път през пръщенето на ефира, изкривен от смущение и напрежение. Заповедта е кратка. Да се яви на командния пункт. И С-2, изревавайки с дизеловия двигател В-2, бавно се разгръща на тясното пространство, тракайки с вериги по каменистата почва. 46 тона легирана стомана и експлозиви. Машината е тежка, инертна. Механик-водачът Сашка псува в ларингофона, натискайки фрикционите. Лостовете за управление вървят трудно. Ръцете на мехвода треперят от постоянното напрежение. Това не е страх. Това е мускулен отказ. Сашка спи по 3 часа на денонощие вече втора седмица. В землянката на командира на полка е влажно. На масата е разпъната карта, осеяна с червени и сини моливи. Полковникът не вдига очи. Пуши цигара след цигара. Димът виси под гредореда като сивка в облак. Трета машина за тази сутрин, Данилов, каза полковникът глухо.
Тъпчем на едно място. Командването на корпуса изисква пробив, а аз не мога да прекарам полка през тази месомелачка. Данилов се приближава към масата. Той гледа картата не като тактик, а като физик. Другарю полковник, челната атака е невъзможна. Немците имат предимство при първия изстрел. Полковникът рязко вдига глава. Очите му са зачервени от безсъние. Имаш 122 мм аргумента, инженере. Твоят снаряд прошива пантера от край до край, от километър и половина. Какво не ти достига? Време, спокойно отговаря Данилов. Не ми достига време. Той взема молива и бързо с размах рисува схема в полето на картата. Вижте, немското оръдие пак 43, калибър 88, унитарен патрон, време за презареждане 6 до 8 секунди. Ние имаме 122 мм гаубица оръдие Д-25Т. Разделно зареждане. Снарядът тежи 25 кг. Гилзата още толкова. Пълначът Кузмич е як мъж, но не е робот. Нормативът за презареждане е 20 секунди. В бойни условия, когато в купола има изгорели газове и друсане, до 30. Данилов прави пауза, оставяйки цифрите да олегнат съзнанието на командира. А сега най-важното. Дулен спирач. Нашият е от активен тип. При изстрел газовете бият в страни и назад. В тази мъгла и прах всеки изстрел на ИЦ-2 е като магнезиева светкавица в тъмна стая. Ние сами се осветяваме. Произвеждам изстрел и ослепявам от прахта за 10 секунди. Немците виждат светкавицата. Те засичат позицията мигновенно. Докато Кузмич вкарва новия снаряд, в нас долитат 3 немски заготовки. 3 срещу 1. Това е математика на смъртта, другарю полковник. Живеем точно 20 секунди след първия изстрел. В землянката настава тишина. Чува се как някъде далеч на прохода отново боботи артилерия. Това работят минохвъргачките, смилайки камъни и пехота. Полковникът гаси цигарата в капачка от гилза, служеща за пепелник. И какво предлагаш? Да чакаме мъглата да се вдигне? Нямаме време. Утре тук ще бъдат основните сили на немците. Ако не разбием тази тапа днес, операцията ще се провали. Данилов се изправя. Спомня си цеховете на Уралмаш. Грохота на пневматичните чукове, миризмата на окалина, чертежите на лагерите на купола. Там го учеха да търси нестандартни решения, когато стандартните водят до задънена улица. Войната – това също е производство. Производство на унищожение. Ако технологичният процес е нарушен, се получава брак. Бракът на война е погребално известие. Трябва да променя условията на задачата, казва той бавно, формулирайки мисълта си. Ако не мога да стрелям по-бързо, трябва да стрелям така, че да не разберат откъде е дошло. Трябва да отделя звука от светкавицата. И ми трябва онзи разрушен циментов завод в покрайнините. Полковникът се намръщва. Заводът? Там има само руини. Секторът за обстрел е тесен. Затова пък има стени. И има комуникации. Данилов вече не вижда полковника. В главата му се подрежда триизмерен модел на местността. Вектори, ъгли, траектории. Той вижда не разрушени цехове, а готови инженерни съоръжения. Разрешете да действам, другарю полковник. Трябва ми заварачна бригада и всички буклуци, които можем да намерим на територията на завода. Тръби, листове ламарина. Тръби? Препита полковникът с недоверие. Ти да воюваш ли си тръгнал или водопровод да поправиш? Смятам да изравня шансовете, твърдо отговаря Данилов. Немците воюват по устав. Те са професионалисти. Знаят тактико-техническите характеристики на нашите машини наизуст. Знаят, че ИС-2 се презарежда половин минута. Знаят, че след изстрела сме мишена. Искам техните знания да ги погубят. Данилов излиза от землянката на влажния студен въздух. Мъглата е станала още по-гъста. Капки конденс се стичат по брезентовите наметки на часовите. Някъде там, в сивата мъгла, седят немските асове. Елитът на Панцервафе. Хора, които са превърнали убийството в занаят. Те са уверени в своето превъзходство. В тяхната оптика светът е ясен и разбираем. Данилов се усмихва.
Утре той ще наруши законите на тяхната оптика. Той отива към своя танк. Екипажът чака. Пълначът Кузмич, бивш ковач, седи върху бронята, свивайки цигара с огромните си черни от мазут пръсти. Мерачът Петър бърше с парцал затвора на оръдието, проверявайки механизмите. Мехводът Сашка дремне, подпрял гръб на веригата. «Ставай, юнаци!» командва Данилов. Гласът му звучи сухо, без излишни емоции. «Пали! Отиваме в завода. Ще строим декорации за немско погребение». Моторът изкашля облак сивкав дим и преминава в равномерен, нисък тътен. И С-2 потреперва с целия си корпус, сякаш пробуждащ се звяр. Веригите се впиват в кълта. Машината потегля, оставяйки след себе си два дълбоки коловоза, които веднага се запълват с мътна вода. Напред е неизвестността, скрита от мъглата. И само инженерното изчисление в главата на командира е единствената опора в този хаос. Играта започна. Но правилата в нея вече не се определят от немския устав, а от съветската инженерна съобразителност. Циментовият завод ги посреща с тишина, каквато има само в гробищата за техника. Огромните бетонни скелети на цеховете изплуват през мъглата като кости на доисторически животни. Тук няма нито едно здраво стъкло. Арматура стърчи от проломите като прерязани сухожилия. И С-2, намалявайки оборотите, изпълзява в главния хангар. Веригите с хрущене смилат тухлени трохи и щупен етернит. Ехото от двигателя се удря в високите сводове, усилвайки се многократно. Данилов скача от бронята на бетонния под. Подметките на бутушите му се плъзгат по маслени петна и циментов прах. Той оглежда позицията не като командир на танк, а като технически ръководител на авариен участък. Крява му идеална геометрия. Секторът за обстрел е тесният отвор на портала, излизащ към серпантина. Дистанция 800 метра. Ъгъл на възвишение минимален. В ъгъла на цеха се валят ръждясали секции от промишлена вентилация. Дебелостенни тръби с диаметър половин метър. Тежки, тромави, покрити със слой многогодишни сажди. Данилов се приближава към тях. Чука с дръжката на пистолета по метала. Звукът е глух, плътен. Стоманата е още здрава. «Кузмич!» вика той, надвиквайки шума на изтиващия двигател. «Носи лоста и заваръчния апарат!» Пълначът излиза от купола, бършейки ръцете си. Лицето му, изцапано с барутен нагар, изразява крайна степен на недоумение. «Другарю гвардейски старши лейтенант, да воюваме ли дойдохме или за старо желязо?» «Ще строим примамка, Кузмич. Тегли кабела от генератора». Замисълът на Данилов е прост и безумен едновременно. Той познава физиката на газовете. При изстрел от 122 мм оръдие Д-25Т от цевта издригва чудовищен обем на жежени газове. Дулният спирач гаси отката, но създава демаскиращ облак от прах и пламък с размерите на камион. В мъглата тази светкавица се вижда на километри. Немските мерачи я засичат мигновенно. Времето за реакция на опитен екипаж на Пантера при светкавица е 4 секунди. Данилов решава да насочи физиката срещу врага. Ако не може да скрие светкавицата, трябва да я измести в пространството. Екипажът работи мълчаливо, ядосан, но подчинявайки се. Това е тежък, каторжен труд. Сашка, механик-водачът, псувайки под нос, намества танка навътре в цеха, далеч от прозорците. Тук е тъмно и влажно. Данилов командва, стоейки пред машината и показвайки с ръце дистанцията до стената. «Още половин метър назад! Стоп! Гаси!» Сега започва най-трудното. Кузмич и мерачът Петър влачат по бетона ръждясалата тръба. Желязото стърже, изхвърляйки искри. Теглото на секцията е близо 100 кг. Мускулите на ръцете на пълнача изпъкват на възли. Те се задъхват, пот залива очите им, смесвайки се с мърсотията. «Вдивай по-високо! Славяй на подпорите!» командва Данилов. Идеята е да се съедини дулният спирач на танка с тази тръба, но не плътно, а с люфт за засмукване на въздух, за да не я пръсне налягането. Тръбата се извежда през прозореца, но не право напред, а по тъгъл от 30 градуса към съседната разрушена пристройка. Пламва електроженът.
Синя светлина озарява мрачните сводове на цеха, изтръгвайки от тъмнината уморените лица. Данилов сам взема ръкохватката. Заварява грубо, но здраво, прикрепяйки тръбата към остатъците от металните конструкции на прозореца. Миризмата на озон се смесва с миризмата на изгоряла боя и влага. Искри валят върху омаслените комбинезони, прогаряйки плата, но никой не обръща внимание на изгарянията. Петър, мерачът, гледа тази конструкция със съмнението на професионалист. Другарю командир, това е цирк, казва той, плюейки на пода. Снарядът ще мине, да речем, а газовете? Тръбата ще отхръкне по дяволите още след първия изстрел. Няма да отхръкне, ако я закрепим с анкери, отговаря Данилов, без да вдига маската. Газовете ще тръгнат по пътя на най-малкото съпротивление, в тръбата, и ще излязат не тук, а ето там, на 20 метра вляво. Немецът ще види светкавицата там и ще удари там, а ние ще бъдем тук, в сянка. Трудят се 3 часа. 3 часа изтощителен физически труд вместо почивка преди боя. Ръцете треперят не от страх, а от пренапрежение с чука и лоста. Сашка заспива направо върху лостовете, отпуснал глава на студената броня. Кузмич пуши, клекнал и гледа полученото чудовище. Танкът сега прилича на част от заводското оборудване. Дългата му цев е потънала в ръждясалия разширител на вентилацията, обложен с начупени тухли и чували с цимент. Това е инженерна клопка. Данилов проверява центровката. Поглежда в затвора. През цевта се вижда просветът на тръбата и парченца сива мъгла на края. Линията на огъня е чиста. Ако са сгрешили дори с градус, снарядът ще закачи стената на тръбата, ще се деформира и ще отиде в нищото. Или, което е още по-лошо, ще се взриви още на изхода, погребвайки екипажа под отломките на стената. Данилов изважда бележника. Отново смята. Скорост на снаряда – 800 метра в секунда. Дистанция – 800. Време на полет – 1 секунда. Звукът ще стигне до немците след 2 секунди и половина. Те ще видят фалшивата светкавица по-рано, отколкото ще чуят звука. Мозъкът им ще свърже картината и звука в едно цяло. Рефлексът ще сработи. Ще насочат оръдията към светкавицата. Слушай задачата. Гласът на Данилов е пресипнал. Работим с един снаряд. Бронебоен. След изстрела – стоп машина. Никакъв откат. Чакаме отговора. Ако изчислението е вярно, те ще разнесат съседната стена. А ако не е вярно? Тихо пита Сашка, събудил се от тишината. Тогава ще ни размаже по задната стена на купола, просто отговаря Данилов. Но ще умрем с музика. Той поглежда часовника си. Стрелките показват 5 сутринта. Мъглата зад прозорците започва да изсветлява, превръщайки се от черна в мръсносива. Влажността е такава, че водата се стича по стените на цеха на вадички. Металът на танка се поти. Вътре в бойното отделение е студено като в гробница. Данилов влиза в люка. Тясното пространство на купола привично притиска раменете му. Тук мирише на смазка и груб вълнен плат. Слага шлемофона, включва куплунга. В слушалките пръщи статика. Дишането на ефира. Към бой, командва той. Затворът изштраква. Кузмич вкарва 20-килограмовата заготовка в затвора. След нея влиза гилзата с заряда. Щракването на ключалката звучи като присъда. Сега те са част от механизъм. Няма хора. Има функции. Мерачът се е прилепил към прицела, въртейки маховиците. Секторът на обзор е ограничен от тръбата като скапаци за очи. Вижда се само тясна ивица от пътя, изчезваща в мъглата. Чакайте, шепне Данилов. Чакайте, докато повярват, че сме си тръгнали. Тишината в танка притиска ушите. Чува се как тик-така бордовия часовник. Чува се как тежко диша Кузмич. Чува се как изстива металът на заварашния шеф на тръбата. Това е физиката на очакването. Най-тежкото натоварване за нервната система. Да седиш в желязна кутия, знаейки, че някъде в мъглата 88-ми калибър вече търси твоята броня. Инженерният гений свършва там, където започва лотарията на войната. Всички изчисления са направени. Ъглите са проверени. Конструкцията е сглобена. Сега всичко зависи от това, дали немският звяр
ще изпълзи от леговището си под изстрела. И дали ръждясалата съветска тръба ще издържи ударната вълна, способна да преобърне камион. Данилов изтрива окуляра на перископа. Сива мъгла. Капка конденс бавно пълзи по стъклото, отброявайки последните секунди преди бурята. Разсъмването в планините не идва със слънце, а със смяна на нюансите на сивото. Мастилената тъмнина на нощта се заменя от мръсно-бяла мътилка. Мъглата, напоена през нощта с влага, става плътна, почти осезаема. Видимостта се подобрява точно толкова, колкото да се разграничат контурите на смъртта на дистанция за пряк изстрел. Вътре в танка, ИС-2 времето е замръзнало. Секундната стрелка на бордовия часовник се движи на тласъци. Всяко щракване оттеква в слепоочията на екипажа като удар с чук. В тесния сектор на обзор, ограничен от стените на ръждясалата вентилационна тръба, се появява движение. Първоначално това е просто сдъстяване на маранята. Сянка, която е по-тъмна от околния въздух. След това изплува геометрията на бронята. Наклоненият челен лист, характерната маска на оръдието, шахматното разположение на ролките. Пантера. Немски среден танк, който по маса и въоръжение е по-тежък от много тежки машини на съюзниците. Тя изпълзява зад завоя предпазливо, опипвайки пътя с веригите си. Данилов я вижда в перископа. Дистанция 750 метра. За дългоцевното оръдие на пантерата, това е дистанция за гарантирано поражение. Ако немският мерач забележи от блясъка на оптиката в дълбочината на цеха, той ще стреля по рефлекс. Но заводът изглежда мъртъв. Купища бетон, стърчаща арматура и ръждясали тръби. Естественият хаос на войната, в който окото не се хваща за заплаха. Немецът се чувства господар на положението. Той знае, че руските танкове са слепи и бавни. Той подлага борда си, завъртайки корпуса, за да огледа дефилето. Това е грешка. Грешка, чиято цена е животът на 5-членен екипаж. Насочване в центъра на корпуса. Гласът на Данилов в шлемофона звучи плоско, лишен от интонации. Това не е заповед, а въвеждане на данни в системата за управление на огъня. Петър, мерачът, върти маховиците. Пръстите му, протрити до мазоли от студения метал, работят с ювелирна точност. Кръстът на прицела ляга върху борда на немската машина. Там, където зад бронята е подреден боекомплектът. Готов, издишва Петър. Сърцето прескача удар. Данилов поглежда своята конструкция. Ръждясалата тръба, заварена за прозореца, изглежда крехка и ненадежна. Ако снарядът закачи стената, ако заварката се пукне, ако газовете тръгнат назад, те ще изгорят в собствения си танк. Но няма на къде да се отстъпва. Огън! Петър натиска спусъка. В този момент физиката взема връх над биологията. 122 мм калибър. Това не е изстрел. Това е насочен взрив. 25 кг стомана и експлозив се откъсват от нарезите на цевта. Чудовищното налягане на барутните газове тласка снаряда напред, ускорявайки го до 800 метра в секунда. Откатът втиска 46-тонната машина в бетонния под, карайки окачването да стене. Затворът на оръдието отхвърква назад, едва не закачайки предпазителя. Снарядът преминава през ръждясалия тунел на вентилационната тръба, без да докосва стените. Той оклита в мъглата като невидима смърт. Но най-важното се случва с газовете. Огромен облак от нажежен огън и сажди, изригвайки от дулния спирач, удря в тръбата. Налягането търси изход. Конструкцията стене, металът се деформира, но издържа удара. Огненото кълбо, вместо да разцъфне точно пред маската на танка, прелита през ламаринения улей и се изплюва навън съседния прозоречен отвор, на 15 метра вляво и по-високо от реалната позиция на ИС-2. За немските наблюдатели, седящи в засада по-нагоре по склона, картината на боя изглежда еднозначна. Те виждат ярка светкавица от изстрел на втория етаж на разрушения административен корпус. Звукът достига по-късно, но мозъкът им вече е изградил вектора на ответния удар. В същата секунда, когато немските коректировчици крещят в рациите координатите, бронебойният снаряд БР-471Б се среща с немската броня. Бордът на пантерата е 45 мм стомана.
За зверобоя това е хартия. Снарядът дори не забелязва препятствието. Той проламе борда, втурвайки се в бойното отделение. Кинетичната енергия на удара превръща вътрешността на танка в месомелачка от осколки и нажежен метал. Детонацията на боекомплекта става мигновенно. Куполът на пантерата подскача като капак на врящ котел. Стълб пламък с височина 3 етажа разкъсва мъглата. Ударната вълна отнася от бронята съндъците с инструменти и резервните вериги. «Има попадение!» крещи Петър, но викът му потъва в грохота на ответния удар. Засадата проработи, но не така, както бяха свикнали немците. Те бият по светкавицата. 4 замаскирани самоходки Як Пантера откриват шквален огън. 88 мм снаряди с вой разпарят въздуха. Първият удар попада в стената на съседния корпус, там откъдето изригна фалшивият облак газове. Бетонът се раздробява на прах. Тухлената зидария избухва в червен фонтан. Вторият снаряд пробива плочата, срутвайки покрива над празното място. Грохотът е такъв, че изглежда сякаш планините се рушат. Земята под веригите на ИС-2 трепери. Данилов гледа в триплекса. Вижда как на 20 метра вляво от тях светът се превръща в ад. Снарядите късат празнотата. Те убиват призрак. «Работи!» Сашка, мехводът, удря с юмрук по лостовете. Очите му са разширени от адреналина. «Другарю командир, те лупат по тръбата!» Вътре в танка мирише на изгорял барут. Вентилаторът вие неистово, опитвайки се да изтегли газовете, но в бойното отделение все пак виси синкава мъгла. Очите сълзят. В ушите има звън, който заглушава всички звуци. Но те са живи. Бронята е здрава. Нито една дръскотина. «Отстави радостта!» Гласът на Данилов отново е студен и суров. «Кузмич, зареждай! Бронебоен! Имаме 20 секунди, докато разберат, че стрелят по манекен». Кузмич, пахтейки, вдига от пода следващия снаряд. 25 кг смърт. Движенията му са отработени до автоматизъм, но уморът вече си каза думата. Ръцете му се плъзгат по гладкия метал на снаряда. Той го вкарва в затвора. Дотиква го с приспособлението. Звук от удар на метал в метал. «Гилзата!» Данилов трескаво търси нова цел. Светкавиците от немските изстрели издадоха позициите им. Сега мъглата играе срещу тях. Немците се осветиха сами. «Ориентир 2. Ъгъла на дървото. Виждам светкавица», командва Данилов. Петър върти купола. Електромоторът бръмчи натужно. Тежкият купол с дългата цев се завърта бавно, мъчително бавно. Всяка секунда е вечност. Данилов разбира. Сега немците презареждат. Тяхната скорострелност е по-висока. Те имат унитарен патрон. Могат да произведат 2 изстрела, докато Кузмич сглоби един. Но те стрелят не натам. За сега стрелят не натам. «Готов!» вика Кузмич, затваряйки затвора. Ключалката изштраква. Веригата се затвори. Данилов поглежда тръбата. От първия изстрел закрепванията й са отслабнали. Металът е посинял от жегата. Заваръчният шеф се е пукнал. Още един изстрел може да разнесе цялата конструкция. Газовете могат да нахлуят вътре в цеха, оглушавайки екипажа и издавайки истинската им позиция. Това е риск. Пределен риск. Но друг изход няма. «Огън!» Отново удар. Отново танкът се разтърсва като в треска. И отново огненият дракон прелита през тръбата, изплювайки пламък в страни. Немски снаряд, изстрелян секунда по-рано, удря в ъгъла на сградата, отнасяйки носеща колона. Таванът на съседния цех се срутва с грохот, вдигайки облак циментов прах. И С-2 стои в облака на този прах, невидим и неуязвим, като древен гущер в пещера. Втората немска самоходка, непредпазливо показала борда си, получава удар под бойната рубка. Бронята не издържа. Стоманата се пука. Взривът на горивото превръща машината в клада. 2-0 в полза на инженерството. Но еуфория няма. Има само студен разчет и разбиране, че това не може да продължава вечно. Тръбата дими. Изолацията на проводниците вътре в цеха тлее. Въздухът става горещ и едък. Данилов изтрива потта, която залива очите му. Той знае. Немците не са идиоти.
Те са асове. Вече са започнали да разбират, че геометрията на боя не излиза. Снарядите летят от една точка, а светкавиците се виждат в друга. Скоро ще изчислят паралакса. Скоро ще намерят истинския източник на смъртта. И тогава ще започне истинската месомелачка. Презареждай! По-бързо, Кузмич, по-бързо! Данилов чувства как времето изтича между пръстите му като пясък. Всеки следващ снаряд е по-тежък от предишния. Всяка секунда очакване е по-дълга от час. Войната се е превърнала в конвейер, където от едната страна е грубата сила, а от другата – крехката хитрост, сглобена от старо желязо на коляно. Паниката е състояние, при което инстинктът за самосъхранение изключва логиката. Немските екипажи, елитът на танковите войски, в момента действат на чисти рефлекси. Те виждат проблясъка в пролома на стената на съседния цех и бият право там. Бият точно, съгласувано, като на полигон. 88 мм снаряди разнасят тухлената зидария на прах, превръщайки бетонните плочи в чакъл. Те унищожават пустотата. Воюват с призрак, създаден от ламарина и заварки. А на 30 метра от точката на тяхното прицелване, в дълбоката сянка на оцелелия хангар, работи конвейерът на смъртта. Вътре в ИС, две атмосфера за живот вече не е останала. Вентилаторите вият неистово, премазвайки гъстия мазен дим, но не могат да го изтеглят. Барутните газове от 122 мм изстрели не просто миришат, те имат вкус. Кисело-сладък, метален вкус на азотни и въглеродни окиси. Той се отаява по езика, дере гърлото, кара очите да сълзят така, че мерната мрежа се размива в мътно петно. Пълначът Кузмич вече не е човек. Той е хидравличен механизъм, работещ на предела на здравината на метала. По него няма суха нишка. Гимнастьорката му е потъмняла от пот и е прилепнала към гърба му като втора кожа. Неговата задача е най-тежката физически. Оръдието D-25 е оръжие с разделно зареждане. Това означава, че всеки изстрел се състои от две движения. Първо трябва да вдигне от пода 20 кг осколочно-фугасен или бронебоен снаряд. Да го вкара в затвора. С прибойника, с сила, така че водещият пръстен да се вреже в нарезите на цевта. Звукът от удара е глух, тежък, едно чвак. След това гилзата с метателния заряд. Още 15 кг месин и барут. Кузмич я грабва с хлъзгавите си от масло ръкавици и я дотиква след снаряда. Клиновият затвор изштраква, отсичайки задната част на оръдието от бойното отделение. Този звук прилича на падане на гилотина. Готово, хрипти той. Гласът му е пресипнал. Гърлото го смъди от газовете. Цялата процедура отнема 20, понякога 25 секунди. За съвременния бой това е цяла вечност. Танк Т-34 за това време успява да стреля 3 пъти. Немската Пантера – 4 пъти. Но ИС-2 няма нужда от скорострелност. На него му трябва само едно попадение. Данилов не крещи. Той води боя мълчаливо, пестейки кислорода. В ръцете му има бележник с твърди корици. Моривът трепери, но линиите излизат прави. Това не е дневник на герой. Това е журнал за лабораторни изпитания. Цел номер 3. Самоходка Фердинанд. Дистанция 800. Предварение половин корпус. Рикошет. Повторен в долния бронелист. Гори. Той прави отметка като счетоводител, свеждащ дебита с кредита. 3 немски машини вече са превърнати в димящи клади. Техните екипажи дори не са разбрали откъде е долетяла смъртта. До последната секунда те са гледали към фалшивата тръба, бълваща пламъци. «Огън!» командва Данилов. Танкът отново се разтърсва. Затворът отскача назад, едва не докосвайки ограждението. Изхвъргачът с дрънкане изплюва димящата гилза на пода. Тя пада с тежък звън, търкаляйки се под краката им. Горещият месинг пари през бутушите. Бойното отделение се изпълва с нова порция едък дим. Вече няма с какво да се диша. Сашка, механик-водачът, кашля, прегърбен над лостовете. Въглеродният окис е тих убиец. Първо идва еуфорията.
после краката омекват, накрая настъпва тъмнината. За да не припадне, Сашка се удря по бузите, оставяйки черни маслени следи. Чувството за безнаказаност опиянява. Изглежда, че така ще бъде винаги. Немците бият в страни, тръбата при мамка работи, бронята е здрава. Но Данилов знае. Това е илюзия. Механизмите се уморяват точно както и хората. Откатното устройство се е нагряло до критична температура. Течността в спирачката на отката кипи. Ако уплътненията не издържат, оръдието ще заклини. Или по-лошо, при следващия изстрел, затворът ще се откъсне от закрепванията си и ще размаже екипажа в задната стена на куполата. Темпо! Дръж темпото! Данилов вижда в перископа как немските танкове започват да маневрират. Те вече не налитат напред. Пълзят към фланговете, търсят прикритие. Паниката е преминала. Врагът започва да мисли. Това е най-опасното. Кузмич изпуска снаряд. Тежката заготовка пада с грохот върху боекомплекта. Твоята кожа! Ругае той, изтривайки ожулената кожа от кокалчетата си. Ръцете не го слушат. Мускулите са задръстени с млечна киселина. Пръстите се свиват от крампи. Той вдига снаряда отново, ревейки от напрежение. Тежестта му се струва запределна. 25 килограма са се превърнали в 100. Не заспивай! Данилов удря с крак по ограждението на оръдието. Кузмич, още 3 снаряда. Само 3. Това е конвейер. Зареди, насочи, стреляй, избърши потта, вдишай пушека. Зареди, насочи. Отвън в мъглата се разиграва драмата на унищожението. Четвъртата немска машина, опитвайки се да излезе от обстрела, подлага тила си. Петър улавя този момент. Той не мисли за немците като за хора. За него това е просто подвижна мишена с определен вектор на скоростта. Имам захват. Изстрел. Този път тръбата не издържа. Заваръчният шеф, прегрят от предишните залпове, се пука с писък на раздирана стомана. Тежката вентилационна секция се откъсва от прозоречния отвор и с грохот се срутва долу, вдивайки облак прах. Газовете от изстрела, не намирайки изход напред, частично пробиват обратно в цеха, удряйки бронята на танка с гореща вълна. «Маскировката!» крещи Сашка. Вътре в танка става тъмно от прах, но снарядът вече е заминал. След секунда на пътя лумва още една факла. Четвърта победа. Четвърта отметка в бележника на Данилов. Но сега играта приключи. Призракът загуби своя плащ невидимка. Тръбата лежи на земята като купче на изкривен метал. Следващият изстрел на ИС-2 ще издаде позицията им напълно. Дулният спирач сега гледа към света открито, без никакви хитрости. В настъпилата за секунда тишина се чува как кръвта бучи в ушите. Звънтенето е такова, сякаш главата е пъхната в камбана. Данилов поглежда хората си. Кузмич седи на пода, подпрял гръб в боекомплекта. Гърдите му се вдигат и спускат тежко. Устата му е отворена, поемайки отровения въздух. Петър трие очите си, които са червени като на заек. Това не е триумф. Това е тежка, мръсна работа, от която ти се гади. Но те я свършиха. Спряха колоната. Спечелиха време. Войната обаче не прощава паузите. Данилов усеща как вибрацията на земята се променя. Това не е от техните изстрели. Това работи тежката немска артилерия. Те са засекли падането на тръбата. Разбрали са. «Затворете люковете!» командва Данилов, захвърляйки молива. «Сашка, заден ход! Изтегляме се в дълбочината на цеха! Бързо!» Конвейерът спря. Сега започваме с умелачката. Танкът изригва, изхвърляйки кълба черен дим и започва да се движи назад, в спасителната тъмнина на развалините. Но немският коректировчик вече предава координатите. И сега към тези координати летят не 88 мм, а нещо по-тежко. 128 мм на Як Тигър не познават думата рикошет. Капанът проработи. Но врагът се учи бързо. И тук започва хаосът. Немците не са мишени на стрелбище. Те са инженери на войната, които имат зад гърба си 5 години практика в унищожението. Те виждат, че 4 от техните машини горят, а ответен огън от точката на попадание няма. Виждат, че снарядите на ИС-2 идват под един ъгъл, а проблясъците се виждат под друг.
Трябват им точно минута и половина, за да решат това геометрично уравнение. Паралаксът е изчислен. Наблюдателят от фланга, маскиран в флешниковите храсти, предава по рацията точните координати. Квадрат 7-4. Развалини на цеха. Ориентир – третата опора. Сега срещу Данилов играе не скорострелността, а каливърът. Тежката самоходка Фердинанд изпълзява на позиция бавно, с достоинството на екзекутор. Челната й броня е 200 мм. Оръдието на ИС-2 няма да я пробие отпред дори от упор. А виж, 88 мм оръдие, пак 43, удължено до 71 калибър, шие съветската броня проходно. Но сега немците решават да не рискуват. Те извикват чиста. Звукът на летящия 128 мм снаряд от изтребителя на танкове Як Тигър не може да се обърка с нищо. Това не е свистене. Това е бучене на приближаващ влак. Въздухът се сгъстява пред заготовката, създавайки ударна вълна още преди докосването. Снарядът не удря танка. Той удря в носещата стена на цеха, точно над мястото, където се крие ИС-2. Физиката на удара е чудовищна. Бетонът, излят още по царско време, се превръща в шрапнел. Стена с дебелина половин метър просто изчезва, разсипвайки се във ветрило от смъртоносни осколки. Инженерната конструкция на Данилов – тръби, винкели, заварки – мигновено се смачква на плоска палачинка. Тонове тухли и арматура се стоварват надолу, погребвайки под себе си маската на оръдието и предната част на корпуса. Вътре в танка светът угасва. Ударът по бронята е с такава сила, че изглежда сякаш танкът е хвърлен от петия етаж. Данилов е запратен с лице в командното табло. Шлемофонът не спасява. Ударната вълна преминава през стоманата, през костите, право в мозъка. В очите му избухват червени кръгове, после настъпва абсолютна звънтяща тъмнина. Това е контузия от средна степен. Звукът е изчезнал. Останал е само високочестотен писък. Сякаш в черепа му завинтват винт. Данилов се опитва да вдиша, но белите му дробове са в спазъм. Усеща в устата си соления вкус на кръв. Разбил е устните си или, по-лошо, тъпанчетата му са се спукали. Той отваря очи. В бойното отделение е тъмно. Аварийното осветление мига, изтръгвайки от мрака прекривените лица. Отгоре, през откръхнатия люк на командирската куполка, се сипе бетонна крошка и прах. Тя задръства всичко. Дробовете, приворите, затвора на оръдието. «Петър!» Опитва се да викне Данилов, но не чува собствения си глас. Мерачът виси над прицела, опрял чело в началника. По лицето му тече кръв. Малки парченца бетон, пробили през процепите на обзорните привори, са нарязали кожата му. Кузмич лежи на пода, прегърнал една гилза, целият трепери. Танкът е сляп. Танкът е глух. Маскировката е разкрита. Тази мисъл пробива през болката първа. Сега те не са ловци. Те са плъх, притиснат въгъла, върху който са срутили тавана. Данилов удря с бутуш по рамото на механик-водача. Сашка, вкопчен в лостовете с мъртва хватка, гледа пред себе си със стъклен поглед. Триплексът на механика е разбит на парчета. Вместо изглед има паяжина от пукнатини и сива стена от бетон. «Назад!» Данилов крещи, раздирайки гласните си струни, надявайки се, че вибрацията на гласа ще стигне до съзнанието на боеца. «Пълен назад!» Сашка реагира на ниво мускулна памет. Той рязко изключва фрикционите и дава газ. Двигателят ведве реве, задавяйки се от прах. Въздушните филтри са задръстени. Сместа е преобогатена, но 12-те цилиндъра продължават да работят. 46 тона стомана с кърцане се раздвижват. Веригите буксуват върху натрушените тухли, изхвърляйки искри. Танкът, ревейки и тресейки се, започва да изпълзява изпод завала. Цевта на оръдието, засипана с буклук, с диво стържене, драска по бетонните плочи. Дулният спирач е откъснат. Просто е бил отрязан от падащата греда. Сега оръдието прилича на обрубок от тръба. Щом задната част на танка се показва от облака прах,
Немците откриват огън на поражение. Удар. Рикошет. Бронебоен снаряд 88 мм чирва полятата купола, оставяйки дълбока бразда на жежена до бяло. Искри изригват като фонтан настрани. Ако ъгълът на среща беше с 5 градуса по-малък, екипажът вече щеше да е мъртъв. Това е математиката на рикошета, умножена по късмета. Завой! Отиваме в хръсталаците! Данилов разбира, че в цеха сега са като в капан. Из-2 се движи назад, ръмжейки с двигателя. Куполата е заклинена от отломки. Невъзможно е да се завърти. Мерачът Петър, дошъл на себе си, се опитва да продуха цевта с гъстен въздух, но системата е прекъсната. Не може да се стреля. Танкът се е превърнал в трактор. Сега започва най-страшното – слепият бой. Сашка води машината по привори, които не съществуват. Той се ориентира само по просветите в прашната завеса. Отдясно и отляво избухват фугаси. Осколките барабанят по бронята като град по ламаринен покрив. Това е звукът на безсилието. Седиш в стоманена кутия, която се тресе, дрънка и се нагрява. И чакаш кога физиката на бронята ще загуби от физиката на снаряда. Вътре е жега като в доменна пещ. Вентилацията не работи. Миризмата на кръв се смесва с миризмата на изгоряла гума от бандажите на ролките. Данилов поглежда Петър. Онзи бърше кръвта от очите си с ръкав и се опитва ръчно да завърти маховика за вертикално насочване. Безполезно. Зъбните колела са задръстени с камъни. «Остави го!» командва Данилов. «Курсовата картечница!» Те излизат от руините на завода на открито пространство. Мъглата почти се е разсеяла, разкъсана от взривовете и вятъра. Сега се виждат като на длан. До спасителния овръг има 200 метра. 200 метра по открито поле, преорано от кратери. Немските самоходки, подушили кръв, започват да се приближават. Те излизат от засада, уверени в победата си. Силуетите им се виждат ясно на фона на планините. «Сашка, натискай! Изцедим усилите!» Тежкият танк набира скорост. 30 км в час. Това е пределът за пресечена местност. Окачването се удря до край при всяка неравност. Гръбнаците на екипажа изпитват претоварвания, близки до критичните. Но не бива да се спира. Спирането е смърт. Снаряд удря веригата под опирателната, откъсвайки един трак. Лентата провисва, но щифта държи. Танкът криволичи. Сашка го овладява с лостовете, изравнявайки курса. Това вече не е инженерна дуел. Това е сбиване в задънена улица, където интелигентските очила са счупени, а в ход близат боксове и тухли. И С-2, изранен, полусляп, с изкривено оръдие, се измъква от удара, оставяйки след себе си шлейф от черен дим и маслени петна. Логиката на войната е проста. Оцелява не този, който е по-силен, а този, който по-бързо се адаптира към хаоса. Днес ги спаси не дебелината на бронята, а купчината строителен буклук поела основния удар. Но боят още не е приключил. Тишината по време на война не е липса на звук. Тя е баротравма. След 3 часа непрекъснат артилерийски дуел, когато нивото на шума в затвореното пространство надвишава 140 децибела, светът престава да звучи. Той просто вибрира. Боят затихва точно толкова внезапно, колкото е и започнал. Последното ехо от разрива на 128 мм снаряд умира някъде в горната част на дефилето. Вятърът, студен и равнодушен, започва да разнася остатъците от барутните газове и сутрешната мъгла. Слънцето най-накрая пробива през сивата пелена, осветявайки картина, достойна за четката на безумен баталист. Но тук няма цветове. Само сажди, ръжда и кръв. Долу, на виещата се лента на планинското шосе, догарят 6 немски машини. Това вече не е грозната техника на Вермахта. Не е върхът на инженерната мисъл на Райха. Това е старо желязо. 3 самоходки Ягд Пантера стоят с цеви забити в земята. На едната е откъснат покривът на рупката. Резултат от детонация на боекомплекта след попадане на 122 мм бронебоен снаряд в борда. Вътрешното налягане на взрива е било такова,
че заварачните шевове са се разпорили като гнили конци. Малко по-нататък, препречил пътя, дими тежкият изтребител на танкове Фердинанд. Неговата 60-тонна туловище изглежда жалко. Веригата е скъсана. Водещото колело е изтръбнато с месото. От отворените люкове излиза гъст, черен, мазен дим. Гори трансмисионното масло и гумата на бандажите. Миризмата е гадна, сладникава. Това е миризмата на изгоряло месо и разтопен метал. Данилов с труд отваря люка на командирската куполка. Ключалката не поддава веднага. Заклинила е от деформацията на лагера на куполата. Налага се да удре с рамо, превъзмогвайки болката в натъртените мускули. Капакът се отваря с тежък трясък. Свежият тонийски въздух нахлува в бойното отделение, но екипажът не го усеща. Носоглътките им са задръстени от сажди, дробовете им са в спазъм от въглеродния окис. Данилов се измъква върху бронета. Краката не го държат. Той се спуска по куполата, хващайки се за сковите, и пада върху купчина на трошени тухли. Той е черен. Лицето, ръцете, комбинезонът – всичко е покрито със слой мазна копот, смесена с пот и прах. Само бялото на очите му свети на този фон с неестествена белота. Той гледа своя танк. ИС-2, машина номер 412, стои зад купчината развалини, приличащ на звяр, оцелял в схватка с дракон. Танкът е обезобразен. Боята е изгоряла, разкривайки сивата стомана. Цялата лява страна на куполата и корпуса е набраздена от дълбоки следи от рикошети. Следите от попаденията на 88 мм снаряди изглеждат като белези от шарка. Металът в точките на удара се е разтопил. Потекал е и е застинал в причудливи форми. Но най-страшното повреждение е на края на цевта. Долният спирач от активен тип, масивна двукамерна конструкция, предназначена да гаси отката, липсва. Просто го няма. Останал е само на зъбен, разкъсан край на тръбата на цевта. Очевидно парче от бетонна плоча или пряко попадение на малокалибрен снаряд го е отрязало в момента на последното дръпване назад. Сега оръдието, Д-25, те изглежда като обрубок. Не може да се стреля от него. Откатът без спирач ще изтръгне затвора и ще убие екипажа. Танкът е безоръжен. Но е жив. От люка на механик-водача излиза Сашка. Той се клати като пиян. Гади му се. Контузията на вестибуларния апарат го е лишила от чувство за равновесие. Той сяда направо в калта, обхванал главата си с ръце. От ушите му текат тънки тъмни струйки кръв. Тъпанчетата му са се спукали. Той не чува нищо. Гледа командира и се опитва да каже нещо, но устните му се движат беззвучно. След него излизат Петър и Кузмич. Пълначът държи дясната си ръка вдигната, изкълчена раменна става. 30 снаряда с тегло по 25 кг всеки, които той прехвърли за 1 час бой, плюс ударите в бронята при маневрите. Ставата не е издържала. Но болка няма. Има само тъпо вкученяване. Адреналинът, който ги държеше в тонус по време на боя, сега се изпарява, оставяйки вместо себе си уловна тежест. Данилов отива до това, което е останало от неговото инженерно чудо. В прозоречния отвор на разрушения цех, там където преди час беше засарата, виси изкривено парче вентилационна тръба. Сега това е просто буклук. Ръждясало желязо, пробито на десетки места от осколки, усукано от взривната вълна на спирала. Но около се търкалят парчета бетон и арматура. Той прекарва ръка по грапавия, все още топъл метал на тръбата. Това парче ламарина, чиято цена е 1 копейка в пазарен ден, им спаси живота. То пое върху себе си вниманието, огъня и яростта на най-добрите немски мерачи. Това е физиката на измамата. 6 немски екипажа, професионалисти от най-висок клас, загинаха, защото повярваха на очите си, а не на логиката. Те стреляха в тръбата. Убиваха призрак. Данилов не чувства гордост, а студено опустошение. Това не е триумф на разума. Това е просто успешно решена задача по съпротивление на материалите с фатален изход за изпитващите. Кузмич, седнал върху веригата, се опитва да свие цигара. Огромните му черни пръсти треперят толкова силно,
че тютюнът се изсипва върху панталоните му. Той опитва отново и отново с упорството на робот, чиято програма се объркала. Хартията се къса. Кибритите се чупят. Данилов отива при него, изважда своята табакера. Ръцете на командира също треперят, но с онова ситно, противно треперене на пренапрежението. Той подава папируса на пълнача. Кузмич я поема с усни, кима в знак на благодарност. Запалката изтраква от третия път. Пламъчето лумва, осветявайки измъчените лица. Първото дръпване е най-горчиво. Димът дере изгореното гърло, предизвиква пристъп на кашлица, но после идва облегчението. Никотинът удря в главата, прояснявайки малко съзнанието. Живи сме, Хрипти Кузмич. Гласът му е чужд, скърцащ като несмазана панта. Другарю командир, а оръдието... Оръдието го откъсна. Оръдието е желязо, отговаря Данилов, гледайки димящите останки на пътя. Желязо ново ще дадат, но глави нови не раздават. Те седят до веригата на своя осакатен танк. 40 минути, за които те остаряха с 10 години. По пътя към тях вече вдига прах един Уилис на разузнаването. Връзката е възстановена, докладът е преминал. Сега ще започнат въпросите, рапортите, броенето на загубите и трофеите. Ще дойдат щабните с чисти якички, ще сочат с пръсти по картата, ще се чудят на тръбите, ще клатят глави. Но това ще бъде после. А сега има само този момент. Моментът, в който разбираш, че статистиката на смъртта днес е дала грешка. Снарядът е минал покрай теб. Осколката е заседнала в бронята, а не в тялото. Данилов затваря очи. Пред вътрешния му поглед все още стоят проблясъците на изстрелите и летящите парчета бетон. В ушите му звънти. Прощалната песен на контузията. Той знае, че този звън ще остане с него завинаги. Както и гледката на тази изкривена тръба, стърчаща от руините като паметник на неизвестния инженер. Желязната сметка е затворена. 6-0. Но плащането за тази сметка не са медали, а изгорени нерви и побеляла коса на 25 години. Танкът изстива, тихо пукайки с бронята си. Той си свърши работата. Сега е ред на хората да се опитат да съберат себе си наново от отломките. Данилов стои върху бронята, подпрям на края на командирската купулка. В ръцете му има бинокъл, но той не гледа през окулярите. Гледа над тях, със собствените си очи, червени от спукани капиляри и барутни газове. Долу, на сивата лента на шосето, догаря резултатът от тяхната сутрешна смяна. 6 клади. 6 стоманени кутии, станали братски могили за 25 или 30 души. Никаква радост няма. Еуфорията на победата е измислица на вестникарите от тила, които никога не са измъквали обгорели другари през люка. Тук, на предната линия, има само тежко, оловно опустошение. Това чувство прилича на състоянието след разтоварване на вагон с въглища. Мускулите ният, гърлото смъди, а в главата има звънтяща празнота. Психиката, работила през последните 2 часа на форсаж, сега рязко сваля оборотите. Организмът изисква разплата за преразхода на адреналин. Данилов гледа най-близката як пантера. От нейния отворен люк излиза гъст мазен дим. Вятърът донася миризмата. Това не е само миризма на изгоряла гума и масло. Това е онази сладникава, гадна миризма, която е невъзможно да се обърка с нищо друго. Миризмата на горяща органична материя. Там, вътре, е имало хора. Ханс, Фриц, Курт. Може би отлични момчета, обичали децата си и писали писма до дома. Но днес те са се срещнали с физиката на съветския 122 мм снаряд. И физиката се е оказала безмилостна. Войната за Данилов отдавна е престанала да бъде борба на доброто със злото. Тя се е превърнала в съпротивление на материалите. Има граница на провлачване на стоманата. Има температура на възпламеняване на дизеловото гориво. Има скорост на реакция на нервния импулс. Който познава по-добре тези константи, той оцелява.
Днес те се оказаха по-добри инженери на смъртта от немците. Но това не е повод за гордост. Това е просто статистика, която временно е изиграла в тяхна полза. Той си спомня своя преподавател от Уралмаш, стария професор по металознание. Онзи обичаше да повтаря, бършейки очилата си с велурена кърпичка: инженер Данилов, запомнете, металът не прощава грешки. Умората се натрупва незабелязано. Пукнатината расте вътре, докато не я виждате. А после конструкцията се срутва мигновенно. Старецът говореше за мостови кранове и валцови машини. Но се оказа, че това правило е универсално и за човешкия живот по време на война. Днес Данилов измами смъртта с помощта на ръждясала тръба и изчисление на ъгъла на падане на светлината. Той създаде илюзия, накара врага да сгреши. Но разбира, този трик е еднократен. Немците са способни ученици. Утре те ще стрелят не по проблясъците, а по площи. Утре късметът може да се отвърне и тогава неговият екипаж ще стане димяща статистика в отчета на някой немски офицер. Отдолу, откъм веригите, се чува дрънкане на метал. Това е механик-водачът Сашка, който се опитва с ковашки чук да изправи изкривения калник. Ударите са глухи, неритмични. Сашка удря не толкова заради работата, колкото за да заеме ръцете си. Трябва му действие, за да заглуши треперенето. Данилов скача на земята. Краката му омекват като памук. Коленете му се подкосяват. Той се приближава към механик-водача. Сашка е клекнал, подпрял гръб на една от ролките. Варията лежи до него. Лицето на момчето е сиво, покрито с петна от сажди. Под очите му има черни кръгове. Той е само на 20 години, но в момента изглежда на 40. Ръцете му, положени върху коленете, треперят неудържимо. Пръстите му живеят собствен живот, барабанейки по брезентовия панталон. Другарю командир, Сашка вдига глава, опитвайки се да се усмихне. Усмивката му е крива, жалка. Ние тях... Като котета. Разкостихме ви. Видяхте ли как на онзи Фердинанд му отхвъркна ролката? На 50 метра, не по-малко. В гласа му звучи бравада, но тя е крехка като суха вейка. Това е защитна реакция. Психиката се опитва да омаловажи преживения ужас, да го превърне в нещо незначително, в котета. Не бяха котета, Сашка. Тихо, но твърдо казва Данилов, присядайки до него. Това бяха вълци. Стари, опитни вълци. И не сме ги разкостили. Ние ги преработихме. А беше страшно, другарю старши лейтенант. Изведнъж прошепва механик-водачът и браварата изчезва без следа. Когато стената рухна, помислих, че е краят. Ковчег. Дори за майка ми се сетих. Седя, стискам лостовете, а ръцете не ме слушат. Краката ми, като дървени. Мисля си, сега ще долети някое гюле и дори няма да боли. Просто ще ми дръпна чалтера. Данилов изважда табакерата си. Останали са 2 папироси. Подава едната на Сашка, другата взема за себе си. Припалват от една кибритена клечка, закривайки пламъка от вятъра с длани. Страхът е нещо нормално, Александър. Той е предпазител. Ако не се боиш, значи си идиот или покойник. Важното е ръцете да правят това, което главата заповядва. Ти днес измъкна машината от гроба. Не пусна лостовете. Значи страхът работи за теб, а не против теб. Сашка дръпва жадно от цигарата. Димът го успокоява. Той гледа ръцете си, които малко по малко спират да треперят. Знаете ли кое е най-гнусното? Казва той, издишвайки струя дим към небето. Нищо не чувствам. В смисъл, ние ги убихме. Живи хора. Ами е все тая. Сякаш просто съм изкарал една смяна в завода. Струговал съм детайли. Хвърлял съм брака за претопяване. Звяр ли съм станал? Данилов гледа към деформирания дулен отвор на урадието. Не си звяр, Сашка. Ти си професионалист. А професионалистът няма емоции по време на работа. Има задача, има инструмент, има препятствие. Ние отстраняваме препятствията.
Ако започнеш да съжаляваш всеки немец или да мислиш как му горят червата, ще полудееш след седмица. Или сам ще изгориш, защото ще се разколебаеш. Остави съжалението за мирно време. Тук той е излишен товар. Като изстреляните гилзи. Пречат под краката. Трябва да се изхвърлят. Те мълчат. Тишината наоколо става плътна, осезаема. Някъде далеч, зад хребета, бръмчи разузнавателен самолет. Слънцето се издига по-високо, започвайки да нагрява бронята. Металът на танка изстива, издавайки тихи пукания. Машината диша. Данилов разбира, че този разговор е по-важен от разбора на боя. Техниката ще я поправят. Ще заварят нови екрани, ще сменят оръдието, ще заредят гориво. Но хората се поправят по-трудно. У всеки член на екипажа се натрупва умора на метала. Микропукнатини в душата, които не се виждат на рентген. И един ден, в критичен момент, този метал може да се пръсне. Неговата задача като командир е не само да посочва целите, но и да следи този вътрешен ресурс, да не се изчерпи преждевременно. Другарю командир, Сашка гаси фаса в подметката на бутуша си. А вярно ли казват, че сте инженер? Че чертаете някакви чертежи в бележника си? Чертая, кима Данилов. Само, че това не са чертежи. Това са сметки. Записвам колко сме взели на заем от смъртта. Днес взехме много. Ще трябва да връщаме. С работа, с пот, с безсъние. А с кръв? Тихо пита Сашка. И с кръв, ако изчисленията ни подведат. Данилов става, изтупвайки прахта от коленете си. Добре, философе, стига си седял. Провери натягането на лявата верига. Стори ми се, че щифтът на третото звено излиза. Заповедта връща Сашка в реалността. Простата, разбираема задача изтласква мислите за смъртта и морала. Слушам, проверявам веригата, отговаря той вече по-бодро, хващайки варията. Данилов се отдръпва настрани, към обрива. Гледа пътя задръстен с горяща техника. Не се чувства герой. Чувства се като общак на войната. Асенизатор, който изгребва кълта, за да могат другите да минат по чист път. Това е мръсна, воняща, смъртоносно опасна работа. Но някой трябва да я върши. И трябва да я върши качествено, без истерии, без излишни сълзи. С хладен разчет и твърда ръка. Точно така, както го учеше стария професор от Уралмаш. Качеството на изделието се определя от способността му да изпълнява функциите си в пределни режими. Днес те издържаха на пределен режим. Значи изделието под название екипаж на машина 412 е преминало контрола на качеството. До следващия бой. Щабът на корпуса го посреща с мирис на одеколон шипър, смесен с аромат на скъп тютюн и прясно печатарско мастило. Тук, на 5 км от предната линия, войната изглежда по друг начин. Тя е начертана върху карти с цветни моливи, почита в папки с гриф «Секретно» и опакована в сухи цифри от сводките. Тук няма кал, няма въшки, няма мирис на изгоряло месо. Тук е чисто. Толкова чисто, че Данилов се чувства като чуждо тяло, като парче въглен, хвърлено върху изгладена покривка. Гвардейският старши лейтенант стои пред бюрото на началника на оперативния отдел. Комбинезонът му е напоен с мазут и пот. На лицето му има впити сажди, които не се измиват дори с домашен сапун. Той току-що се е върнал от ада, където законите на физиката са пречупвали стоманата. Но тук, в тишината на бункера, този ад изглежда като неуместна измислица. Полковникът, едър мъж с подпухнало лице и идеално избръсната брадичка, прелиства бойното донесение. Той не гледа Данилов. Интересуват го само крайните цифри. 6 единици бронетехника на противника, мърмори той, движейки пръст по редовете. 3 як-пантери, 1 Фердинанд, 2 танка от неустановен тип. Загуби – 0. Танкът е повреден, подлежи на ремонт. Полковникът вдига очи. В тях се чете скуката на професионален бюрократ, когото са откъснали от обяда му. Не е зле, стърлей. Дори е много добре. Командващият е доволен. Пробихме тапата. Но ето тази твоя обяснителна записка
той гнусливо хваща с два пръста листа, изписан с химически молив. Какви са тези глупости тук? Какви тръби? Каква вентилация? Данилов прави крачка напред. Бутушите му скърцат по дървения пот. Това е инженерно решение, другаре полковник. Използване на подръчни средства за отвеждане на барутните газове и създаване на фалшива огнева позиция. Схемата е приложена. Изчисли хъгъла. Изчислил си, прекъсва го полковникът, облягайки се на стола. Ти, Данилов, танкист ли си или водопроводчик? В моя устав няма такова понятие. Стрелба през тръба. Имам огън от маскирана позиция, огън в движение, огън от кратка спирка. Ти какво ми предлагаш да напиша в наградния лист? Че съветски офицер е воювал с помощта на буклуци? Въгъла на бункера трака пишеща машина. Млад писар, без да вдига глава, бързо удря по клавишите. Този звук прилича на картечен откос, само че убива не хора, а истината. Данилов изважда бележника си. Същия онзи, с изчисленията на ъглите на рикошет и схемите на газодинамиката. Другаре полковник, това работи. Немците биеха по фалшивата цел. Спечелихме време. Ако внедрим тази методика... Къде да я внедрим? Полковникът почервенява. В серийно производство? Предлагаш на заводите вместо танкове да произвеждат ръждясали тръби? Или да заповядам на всеки екипаж да вози със себе си заварачен апарат и да търси сметище преди бой? Той подхвърля обяснителната записка на бюрото. Войната е ред, Данилов. Тя е система. А това, което си сътворил, е партизанщина. Пътуващ цирк. Да, извадил си късмет. Немците са се хванали. Но ако утре някой друг лейтенант, начал се на твоите рапорти, тръгне да заварява тръби, вместо да маневрира и изгори заедно с екипажа си, кой ще отговаря? Аз ли? Или твоята физика? Данилов мълчи. Разбира, че стената пред него е по-здрава от челната броня на Фердинанд. Невъзможно е да я пробиеш с логика. За щаба съществува само това, което е разписано в наставленията. Всяка инициатива, излизаща извън рамките на параграфа, се възприема като заплаха за системата. Неговият уникален опит, неговите изчисления спасили живота на 4 души и унищожили елитна вражеска засада, тук, в хартиения свят, нямат никаква стойност. Те са статистическа грешка. Значи така. Полковникът запалва цигара, издишвайки струя ароматен дим. Забравяш приказките за тръбите. В отчета ще напишем грамотно използване на гънките на терена и естествените прикрития. Звучи солидно и по устав. Ще предложа екипажа за награди. На теб орден Червено знаме. Заслужи го, герой. Но прекрати самодейността. Танкът е бойна машина, а не конструктор, направи си сам. Писарят издърпва листа от машината, поставя нов. Чик, чик. Историята е пренаписана. Инженерният гений се е превърнал в стандартна формулировка номер 12. Свободен си, гвардейски старши лейтенант. Иди се измий. Че е страшно да те гледа човек. Данилов се обръща през ляво рамо. Точно, по устав. Взема бележника си от бюрото. Полковникът дори не поглежда тези записки. За него това е макулатура. Излизайки от бункера, Данилов чува как полковникът казва на някого по телефона. Да, пробихме. Обичайна работа. Екипажите действаха грамотно, съгласно бойния устав. Навън слънцето заслепява. Въздухът тук, в тила, изглежда празен. В него няма напрежение. Покрай него минават войници от тиловото осигуряване. Чисти, нахранени, весели. Носят каси с консерви, смеят се. За тях войната е тежката работа на хамалина, но не и смъртоносна лотария. Данилов сяда на пейка до свързочния възел. Отваря бележника. Страницата с изчислението на фалшивата тръба е зачертната с дебел кръст. Не с морив. Зачертната е от реалността. Чувства горчевина. Не обида за себе си, а горчевина заради безсмислената загуба на опит. Военната машина е огромна и инертна. Тя смила не само враговете, но и идеите. Нужни са и винчета, а не изобретатели. Стандартен танк, стандартен екипаж,
Стандартна смърт. Всяко отклонение, дори водещо до победа, предизвиква раздразнение, защото нарушава отчетността. Към него се приближава ординарец, подава му канче с чай. Честита победа, другарю командир. Чухме как сте ги наредили там. Геройски. Данилов взема канчето. Чаят е горещ, сладък, истински. Геройски, повтаря той като ехо. Думата му се струва празна. Героизмът в разбирането на щаба е готовността да умреш по заповед. Героизмът в разбирането на Данилов е способността да оцелееш и да изпълниш задачата въпреки обстоятелствата. Но тези две разбирания никога няма да се пресекат. Той гледа ръцете си. Саждите са се впили в кожата му завинаги. Както и разбирането, че в тази война той е сам срещу не само немските тигри, но и срещу собствената си бюрокрация. И не се знае, чия броня е по-здрава. Забрави самодейността. Заповедта е ясна. Утре той отново ще се мушне в люка. Но тръби повече няма да има. Ще има само гола броня и устав. И надеждата, че немският мерач ще сгреши сам, без помощта на инженерна хитрост. Данилов допива чая и сплисква остатъка на земята. Тъмното петно бързо попива в сухата почва. Така ще попие и споменът за този бой. След седмица никой няма и да си спомни защо 6 немски машини са изгорели, без да произведат нито един точен изстрел. В архивите ще остане само сухият ред. Използва гънките на терена. Той прибира бележника в джоба на куртката си, близо до сърцето. Там, под гимнастерката, чертежите ще останат цели. Това е неговата лична война. И неговата лична истина, която не е нужна на хартиения фронт. Към машината, командва той сам себе си. Време е да се върне там, където всичко е честно. Където има само враг, мерник и физика, която за разлика от полковниците не умее да лъже. Разсъмването на следващия ден не носи облегчение. Носи само нова бойна задача. Войната не дава отпуски за гениалност. За нея е все тая, че вчера си извършил невъзможното. Днес отново си просто единица в щатното разписание на танковия полк. Подвижната ремонтна работилница работи цяла нощ. Заварчиците, зли от недоспиване, псуваха, пълзейки по бронята на ИС-2. Изрязваха остатъците от деформирания метал, заваряваха кръпки върху белезите от рикошетите. Дуленият спирач беше сменен. Взеха го от подбита машина донор. Сега той се различава по цвят. Самият танк е мръсно-зелен, избелял, а новият накрайник на ствола е тъмно-сив, почти черен, с заводския грунт. Данилов гледа машината си. Тя вече не прилича на онзи хищник, който се криеше в руините на циментовия завод. Сега е просто работен инструмент, грубо закърпен, с белези от недодялани заваръчни шевове. По бронята има ивици прясно масло и петна от сажди. Номер 412 на купола едва се чете под слоя прах. «По машините!» Командата се носи по колоната, надвивайки дрънченето на веригите и рева на загряващите двигатели. Никакви дълги сборове, никакви инженерни съвещания, Никакви изчисления на ъглите на отражение на звука. Днес всичко е пределно просто и страшно. Батальонът тръгва в настъпление към кота 205. Задачата е да се подавят огневите точки, да се пробие отбраната, да се закрепят на позициите. Това е рутина. Най-страшната част от войната, когато смъртта става ежедневие, като сутрешното кафе. Данилов се качва в люка. Вътре в танка нищо не се е променило. Същият спарен въздух, същата миризма на нафта и пот. Само екипажът е станал друг. Движат се по-бавно, по-икономично. В очите им няма вчерашния ловен хъс. В тях има тъпа покорност пред съдбата. «Пали!» командва Данилов. Дизелът ведва откликва с познатото тресене. Колоната потегля. Кал хвърчи изпод веригите, зацапвайки приворите за наблюдение. И С-2, тежък и тромав, се вписва в общия строй. Сега той не е вълк-единак. Той е част от стадо носорози, което тича срещу стена от огън. Пред тях е открито поле. Никакви цехове, никакви тръби, никакви спасителни сенки. Само километри преорана земя и немски позиции на билото на хълма.
Данилов се прилепе към перископа. Светът отново се сви до тясна ивица стъкло. Вчера той управляваше боя. Днес боят управлява него. Ориентир. Изгорялата бреза. Маршова скорост. Дистанция 30 метра. Немците откриват огън. Сега това не е снайперски дуел на асове. Това е шквал. Артилерийски обстрел покрива квадрата на настъплението. Земята се издига на черни фонтани. Осколките чукат по бронята като град. Дзън, дзън, дзън. Всеки звук е смърт, която е почукала, но не е влязла. Данилов чувства как танкът потръпва от близките взривове. Сега животът му зависи не от хитрост, не от познание по газодинамика, а от дебелината на челния лист. 120 мм лята стомана под ъгъл 60 градуса. Това е единствената му защита. И още. Скоростта на реакция на механик-водача. «Сашка, не спи! Маневра вляво!» крещи той в ларингофона. Танкът криволичи по полето, изплъзвайки се от мерника. Това не е танц, това са конвулсии. Кълта, летяща в лицето, запълва устата. Вентилаторът не насмогва. Вчера те бяха призраци. Невидима заплаха. Днес са мишени. Огромни, забележими, приоритетни цели за цялата немска противотанкова отбрана. Снаряд удря купола под опирателната. Танкът кънти като огромна камбана. Кузмич пада върху стелажа с боеприпаси, псувайки. Петър, мерачът, за секунда губи целта. «Дръжте строя!» Гласът в слушалките хрипне от напрежение. Данилов разбира. Вчерашният триумф беше изключение. Статистическо отклонение. А ето това, кълта, кръвта, челната атака, това е истинската война. Тук не трябват интеграли. Тук трябва каменно търпение. Вижда в мерника светкавица от немско оръдие. Разстояние – километър и половина. Осколочен. Цел. Пехотата в траншеята. Кузмич вкарва снаряда. Това вече не е ювелирна работа. Това е тежък физически труд на конвейер. Зареди, стреляй. Зареди, стреляй. Снарядът заминава, разкъсвайки земята на немския бруствер. Никаква магия. Просто 122 мм експлозив, които превръщат почвата и хората в кайма. Данилов се улавя, че вече не мисли. Той функционира. Мозъкът е изключил емоциите, оставяйки само рефлексите. Виждам цел, насочвам, стрелям. Виждам светкавица, командвам маневра. Творчеството свърши. Започна оранта. Вляво гори съседния танк. От люка не излиза никой. Боекомплектът детонира, откъсвайки купола. Данилов гледа това равнодушно. Това е просто минус една единица във ведомостта. Това е просто факт, който трябва да се вземе предвид при престрояването. «Сгъсти редиците!» командва комбатът. И те ги сгъстяват. ИС-2 номер 412 пълзи напред, премазвайки с веригите си чужда земя и чужди животи. Вчерашният ден изглежда като далечен сън. Тръби, вентилация, измама на зрението, всичко това беше в друг живот. Тук, в полето, под минометен обстрел, тези идеи изглеждат смешни и наивни. Тук цари грубата сила. Кой кого ще пречупи? Чия стомана е по-здрава? Чий барут е по-мощен? Данилов отново гледа в перископа. Стъклото се е запотило. Избърсва го с пръст, оставяйки мръсна ивица. Призракът изчезна. Разтвори се в сутрешната мъгла. Остана само един уморен старши лейтенант в умаслен комбинезон, който се опитва да оцелее в желязна кутия насред огнена буря. И тази буря е безкрайна. След тази височина ще има следваща. След онзи овръг – още един. И така до самия Берлин. Километри кал, тонове снаряди, литри пот. «Бронебоен! Танк вдясно!» Механизмът на войната не спира нито за секунда. Той изисква гориво. И горивото – това са те. Танкът се лашка от изстрела. Гилзата пада на пода. Кузмич, дишайки тежко, посяга за следващата. Лицето му е маска от сажди и умора. Героизмът се разтваря в тази монотонност. Подвигът става работа. Живеем, мисли си Данилов, чувствайки как вибрира бронята под ударите на осколките.
Просто живеем. Още една минута. Още един изстрел. Още един метър напред. И надеждата сега е само в заводската заварка. И в това, че немският мерач от другата страна също е уморен и също иска да си ходи от дома. Времето е най-безмилостният абразив. Той изтрива имена, дати и страх, оставяйки само полирани легенди. Изминали са 30 години. Малко украинско градче в Прикарпатието. Централният площад наслан с павета. Тук е тихо. Само кестените шушнат и се чува звънът на трамвая някъде на съседната улица. Посред площада, върху висок бетонен постамент, е застинал танк. Това е ИС-2. Същият онзи с бордови номер 412. Сега е боядисан в ярко-зелен, параден цвят, който никога не е бил използван на фронта. Ролките му са дебело намазани с черна боя, а на купола е нарисувана червена звезда с бял кант. Равна, идеална, съвсем не такава, каквато рисуваха с парцали през 44-та. Пионери в бели ризи и червени връзки поднасят карамфили пред веригите. За тях това е просто символ. Грозната машина на победата. Рецитират научени стихове за подвига, за смелостта, за стоманения юмрук. Гледат дебелата броня и виждат в нея само сила, но не виждат белезите. Ако човек се приближи и изтърже с нокът слоя общинска боя върху левия скулов лист на купола, може да напипа неравни, груби наслоявания от метал. Това са следи от заварки. Следи от онзи ден, когато подвижната работилница заваряваше дълбоките бразди от рикошетите на немските 88 мм снаряди. Тези белези са паметта на метала. За това как е бил накосан от това да се превърне в течен огън. Дуреният спирач на ствола също е странен. Различава се по форма от стандартните заводски модели от онази година. Внимателен екскурзовод би могъл да забележи, че на края на ствола има пръстеновиден шеф, мястото, където са заварили замяната на откъснатата част. Но екскурзоводите разказват за калибри и далекобойност. Никой не разказва за ръждясалите вентилационни тръби и законите на газодинамиката, които спасиха този ствол от претопяване. Данилов стои в тълпата ветерани. Остарял е. Косата му е станала съвсем бяла, на лицето му са се появили дълбоки бръчки, но очите са останали същите. Проницателните очи на инженер, който е свикнал да търси същността на нещата, а не външната им обвивка. На ревера на сакото му има орденски ленти, но той ги носи рядко. Днес е тук не като герой от войната, а като свидетел. След войната се върна в Уралмаш. Смени шлемофона с Кулман, лостовете за управление с логаритмична линийка. Стана главен конструктор в бюрото за тежко машиностроене. Сега проектира крачещи екскаватори. Огромни мирни машини, които се вкопават в земята не за да се крият от смъртта, а за да строят канали и кариери. Но принципите останаха същите. Съпромат, хидравлика, термодинамика. Физиката не дели задачите на военни и мирни. Тя просто работи. Вечерта, когато официалната част приключва и площадът опустява, Данилов се връща в хотела. Изважда от куфара стар, износен бележник с дерматинова подвързия. Страниците са пожълтели и са станали крехки. Мастилото на места е избледняло, но скиците с молив са се запазили идеално. Отваря страница с дата. Август 1944 година. Там няма описание на боя. Няма думи за героизъм. Там има само схеми. Вектори на силите. Ъгли на отражение. Скица на странна конструкция от тръби, заварена за купола на танка. И изчисления. Скорост на звука, скорост на светлината, време за човешка реакция. В стаята влиза внукът му, рошево момче на около 10 години. Държи в ръце пластмасов модел на танк. «Дядо, вярно ли е, че на такъв си бил фашистите?» Пита той, въртейки купола на играчката. «Вярно ли е, че нашият танк е най-силният? Че той е пробивал всички, а него никой?» Данилов се усмихва. Слага внука на коляното си и отваря бележника. «Силата, Мишка, е относително понятие», казва той тихо. Танкът е просто 46 тона желязо,
Ако в него седи глупак, това са 46 тона скрап. Ако в него седи майстор, това е оръжие. Но не дебелината на бронята побеждава. Показва на внука схемата с тръбите. Момчето се намръщва, опитвайки се да разбере чертежа. Какво е това, дядо? Водопровод? Това е хитрост, отговаря Данилов. Това е мисъл. Виждаш ли, войната също е работа. Тежка, мръсна, страшна работа. И както във всяка работа, тук печели този, който познава по-добре инструмента си. Немците бяха силни. Имаха отлични оръдия и дебела стомана. Но те повярваха в своята сила и спряха да мислят. А ние – не. Данилов затваря бележника. Спомня си за Кузмич, който сега работи като бригадир в колхоз. За Сашка, който стана шофьор на камион. За Петър, който преподава математика в училище. Техният екипаж се разпадна, но не изчезна. Те оцеляха, защото в критичния момент успяха да превърнат страха в разчет. Запомни, внуче. Данилов гледа през прозореца, където в здрача се вижда силуетът на ИС-2 върху постамента. Войната не се печели само с оръдия. Войната се печели с мисли. Инженерът, който е измислил наклона на бронята, е спасил хиляди животи. Механикът, който е поправил мотора в полето, е дал шанс за победа. Победихме не защото сме позли, а защото умеем да мислим, дори тогава, когато светът наоколо се руши. Танкът на площада потъва в тъмнина. Фенерите осветяват само контура му. Грозен, мощен, неподвижен. Призрак в мъглата, който е намерил покой. Той вече няма нужда от маскировка. Дулото му гледа на запад, но сега това не е поглед на ловец, а на страж. Данилов прибира бележника в куфара. Историята с тръбите остана само там, на хартията и в неговата памет. В учебниците тя не влезе. Но това не е важно. Важното е, че днес по този площад се разхождат деца, които не знаят как мирише изгорялата броня. Важното е, че от метал сега се строят мостове и небостъргачи, а не ковчези. Интелектът победи силата. И в това е основната истина на онази война, за която бронзът на паметниците мълчи, но която ръцете на старите инженери помнят. Войната е хаос, а човекът е този, който внася ред в този хаос. Дори ако за това са нужни само няколко ръждясали тръби и познание по училищна физика.